Господин Иванов, предстои домакински матч срещу Ботев Гълъбово. Каква среща очаквате и какво ще изисквате от вашите момчета? Очакванията е да добавим нови 3 точки в актива, в така малкия точков актив. В последния матч така една навременна и добра победа за нашия отбор. Въпреки, че така избягахме малко от стила, който практикува нашия отбор. Едни много важни 3 точки за нашия отбор. Предстоящия матч очакваме, нали, освен 3 точки, така да се върнем към нашия стил на игра, така с повече задържане на топката, по-атрактивен бих казал стил, и да постигнем един положителен, добър резултат. След тази престижна победа, която постигнахте като гости, повиши ли се настроението в тима? Е, нормално. Винаги след победа настроението се възвръща. През тези така 2 седмици имаше настроение в отбора. Тренировъчният процес така мина доста добре. Готвим се за предстоящия матч. Гълъбово е един отбор, не бих казал лек противник. Но в тая група, с изключение на 2-3 отбора, останалите отбори сме, бих казал, на едно ниво. И ако влезем така с пълна мобилизация в матча, нали, концентриране, мисля, че ще постигнем резултата, който желаем. Много от момчета, с които работите, са нови за ниво 2-ра професионална футболна лига. Виждате ли израстване вече? Да, нормално. Нови има така половината, може би, бих казал, че са от някои от 2, някои от 1 година. Има и нови момчета. Трупат опит така с всеки изминал матч. Сблъскват се с мъжкия футбол. Мисля, че има израстване. Надяваме се, нали, така от матч на матч да израстват. За тях най-важното, и предишния интервю така сме говорили, да намерят така постоянство в изявите си. Трудно е още за тях, но така от матч на матч се вижда прогрес в тая насока.